Петък, 30 септември, малко след 10:30, аз се прибирам с една крайцарска скорост. Горе-долу, да, 37 км са ми останали. Идеално. В принцип, трябваше да съм в момента някъде долу около границата с Австрия, ама отказали товара. Казах шефката, връщай се празен. И така. Но не това е темата. Темата е, че други ден в неделя предстоят избори. Ето се вика утре ден за размисъл. Говорим за вълка, а той в кошарата. Там напред е вляво. И тук се бяха спрели. Може и камера да е имало, ама свирено. Ни едната писна, ни другата. Нали, аз и камера не видях, обаче така се е маскирали. Както и да не, това е важното. Утре ден за размисъл. На предните избори, нали, не е нужен някой мене да ме слуша, ама всеки сам да си прави равносметката, какво иска да постигне, в каква посока се е запътил. И да види тия, дето бяха 8 месеца в управлението, колко много хубави работи направиха. Нали? Построиха голния завод за автомобили, дед Кирчо събиеше така в градите, редеше там лентички. Доколкото дочувам сега, там има някакви фотоволтаици. Докараха, нали, ефтини горива, нали, газ също, без пари, на по-добри цени. Она е там мустафицата с Лора Крумова направи едно, т.е. Лора Крумова направи с нея едно интервю. И она е мустафицата, помна, каза, ами как, нали, трябва да има диверсификация, ви трябва да сте независими. Няма как, нали. Ето я на тая независимост. Нали, това, че ходеха там да обядват, това, че оня корабокрушенец там на Доган Царай ходеше такова да се консултира, нали, с френския посланник, когато ще се признава там македонския въпрос, дето те толкова се натискаха и македонците, па после не искаха, ще влизат в Европейския съюз, па после не искат, па после псуват тия от Европейския съюз, па после псуват нас. И те ни такива неориентирани в пространството, дето се вика и двете страни са им виновни, важното е кютек да има. Та тогава оня корабокрушенеца, брадатия корабокрушенец там от деспотична България, нали, той ходил се консултира. А иначе им беше виновно на всичко Митрофанова, тъй като гледам целият Европейски съюз го натиска дядя Путя, че той е бил виновен за всичко. Даже американците цяло лято го натискаха, нали? Той им бил виновен за високите цени на горивата, за високата инфлация, за безработицата. Тук тия е повтарят същата тая мантра в Европа. И аз се чешам и такъв си викам, бе, мамо стара, то верно ще излезе. Наистина вярвам, че дядя Путин управлява целия свят. Нали, тия тук, те за нищо, за крив дедов не стават. Нисъл от тях нищо не зависи. Какво каже дядя Путин, така става. Тие само за някакви такива пионки. Той има началник един вид. Те иначе се правят на такова, на света вода на напита, нали? Държат се като ощипани булки. Нищо, че някой се дърти госпожи. Ама, е така, е важно, е виновен да има. И това име сега име в устата. Някъде, не знам, в Италия ли беше, наскоро го чух или го четох. Ето, опитали тая Урсулката. Поправим с тия големи сметки, за кое тя каза, занесетки при дядя Путя. И сега, дето е Северен поток, дето го думнаха. Нали, руснаците са го думнали. Представете си каква е логиката. Вие продавате на някой, направили сте си транспортен коридор, или там сте си направили някаква пътечка за продажби, и решавате в един момент да направите така, че да си скапете транспортния коридор. А не някой от вашата конкуренция, който иска да продава на уния другия, да скапе коридора. Вие си го скапвате коридора, нали? И това като наратив се повтаря и повтаря и повтаря. И всички такива дървени глави викат, да, така е, да. И деца вика, вервайте му. Като едно време уния да дойде цара за... Аз вика за 800 дни. Колко по 800 дни минаха? Колко? Да се върна на това, което ще се случи други ден в неделя. Всеки да си прави сметката. Моето мнение го знаете, аз няма да дам на никоя къл. Аз съм сигурен и съм убеден. Имаше един младеж тук. От време на време пише коментари. И защитаваше Киро тъпото. И вика, ама ти
ГЕРБ ли искаш да управляват? Не, бе, там или нещо такова. Бойко ли искаш да се върне? Не, бе, въобще не искам Бойко да се връща и това го казвам. Аз лично не искам Бойко да се връща. Сега някой може и да иска, нали, но аз лично не искам. А ще ми е много такова, как го кажа, интересно, ако се вземат сега и се целуват деца вика остав уста. Даже с език, даже мога така да почнат да се опипват и по едно средно пръче да си бутнат, нали, да си го наредат. Да им е приятно, да им е готино. Имам предвид, ако се вземат ПП-то и ГЕРБ-чето, нали. Ще видим сега какво ще стане след изборите, аз само разсъждавам. Слушам достатъчно така кадърни хора. Някой ще каже, ма ти нищо не разбираш. Именно, точно поради тая причина слушам достатъчно кадърни хора. Мацката, каре е я тая камера? Не са се заложили горе на моста, бе? Какво се разби биткова толкова? Или тука някъде са направили някоя такова мущерия? Ага. Добре така. Ще се разби битко, много, ама не са скрили някъде апапите. Няма ги. Та така, ще ми е изключително весело и забавно, ако се вземат ПП-то и ГЕРБ-чето, нали? Защото оня младеж викаше, искаш ли баца да те управлява? Ми не искам, ама сега е наред да го питам, искаш ли баца да управлява? Разни там такива лозунги, че е много важно България да има правителство, че ма такива дивоти, ама такива глупости, понеже не е мустафицата, само я там дъртия пергиш, аз не знам дойде ли, не дойде ли, коронуваха ли го, не го ли коронуваха, нали? Не знам точно какво се случва. Малко съм, деца вика, последните няколко седмици аполитичен. Имам достатъчно други дъртове и като цяло не обръщам много внимание на това. Нали, хвърлям деца вика по едно око. Имаше някакъв дебат. Абе, пита го една цънцърката, го пита или не. Става въпрос за Кирчо, нали? Той се беше явил там. На място на някакъв друг, нали? В нарушение на протокол, ама той си знае. Той си едно си знае, едно си баба-бае. И питаха го, не знам кой го пита. Имаше един от Възраждане, неговото име. Не се сещам името, но както и да няма значение. Той е, дето снимаше на срещата, когато правиха с една дъртата баба Яга за това, за перфорациите в Министерството на здравеопазването, той дет снимаше, предаваше на живо в интернет, в Фейсбук и дойдоха там и мрънкаха. И той, ама Николов ли му беше фамилията, но както и да е. Не, това е важното. Питах го така, нали, че понеже Кирчо коментираше как, нали, има тук руската агресия, как, нали, има те спрели, ама ние тук санкции, ама... Ставаше въпрос за цената на газ, въобще изобщо за синьото гориво, че руснаците са въртнали кранчето и той си повтаря такъв като абсолютен тапанар, нали, той така или иначе Кирил тъпото, че те едностранно били спрели газта, ама ние сме продължавали да си изпълняваме условията по договора, бе, куре баба Ленкин, ма в крайна сметка като уния не могат да си вземат парите, защото заради педераските санкции, уния са тия тука, не уния, тия тука са им блокирали сметките и няма как, деца вика, ти си плащаш, ама парите не стигат до тях. А ти като такова, като олигофрен, викаш, ама имаме договор, ама имаме договор. И да е, му задава такъв въпрос. Ето, примерно Азербайджан нападна Армения. И какво правим сега? Няма ли да има санкции? Не? Вика, ние оттам купуваме, ние сме се договорили. Або стави това, какво купувате и какво се договорили, бе? Няма ли да има санкции срещу Азербайджан? И на базата на тези санкции да видим Азербайджан, дали няма спрегъста? И ой, Кирчо пак, ама ние така сме се договорили, ама така сме, ама друга цена сме направили. Ни в клин, ни в ръкав. Говори си ни негови с такива тъпоти и е уникална. Нали? Съгласен съм с мнението, защото и на Трифонов гледах част от конференцията. Там имаше в някакво читалище, в театър ли беше. Дето каза, че Кирчо е патологичен лъжец. Т.е. той си вярва като лъжа. Докато оня Коколатия, той, а и аз го гледах да е на един друг такова, едно друго. Какво трябва да е това? Пак изслушане или не изслушане всъщност, да. Пак беше там, имаше кандидати за власт и се бяха наредили там няколко представители на партиите. Това и Костадинов беше и имаше там някаква шушумига. В Панорама беше, да, сещам се. Имаше някаква шушумига от Демократична Украина. И тя повтаряше: депутинизация на България, депутинизация на България, депутинизация на България. И тя като разволен гармофон. Та тогава, ако Корчо го гледах, внимателно го наблюдах и наистина съм съгласен, тук с Трифон съм абсолютно съгласен. Кокорчо знае, че лъже и го прави много добре. Лично за мен той е
изключително умен, интелигентен, но нагъл. Просто нагъл. Безобразно нагъл. Та, всичко това, дед го говориха. Помните ония 8-те милиарда на година, които изчезват, и това кукулата и го казвали там в миналата година в една от предизборните им кампании. А, ма те бяха 8 месеца на власт. Айде да засметнеме за 6, че е по-лесно, нали? Къде са тия от 8, къде са тия 4 милиарда? Те трябва да са малко повече, ма айде сега не има задълбаваме. Аз 4 милиарда не видях, поне аз не съм чул и не съм разбрал да са спестени. Колко нови такова заеми направиха тия пичове? Колко пари похарчиха? Какво беше там? 9 милиарда за 9 дена или 7 дена, нещо такова. Както започнах, къде щеше да има завод за такива, за електрически коли, ми, кура ми, Янко, нищо нема. Далавера от класа. Ето, нали, понеже не си пия аз гинко биловата и не се сещам, ще се сета след малко. Не, че го уважавам много, но извади договорите през фирмата, дето са минавали парите за гъста. Просто с една фактурка и оп, и няколко милиона в джобчето. Оп, няколко милиона в джобчето. Защото бай Киро каза така, абе, вика, аз не знам, вика, тя самата, вика, молекула, може, вика, наистина е руска, ама, вика, ние не сме я купили директно от руснаците. Епа, естествено, как, нали? Има некои по средата, прекупвач, прави парата, вие си взимате комисионната и да, всичко е чисто, нали? Ето, вика, ние договорихме. Какво сте договорили и какво е станало? Та така, абсолютни глупости, олигофрени и тъпоти. Той е единственото, което може, според мен, най-добре да, да бърка на хубавото ленче под полата. Тъй, че мислете му, утре ден за размисъл, мислете му, щом това ви харесва в този му вариант. Отивайте, деца вика, фъргайте, какво беше, дойдох, видех, фърлих, от мен е толкова. Тъй, че отивайте, фъргайте си гласа, щом той е ви е любим, кукулатия и оня каналеца лъжливия, нека да га да бъде. Нека тея са хората, много хубаво са направили, много добре са го направили. Та, тук е ясно, че тия са се усрали, не знам кога ще го направят, нали? Северен поток, ще има ли, нема ли да има газ, най-вероятно ще ни издънат с тия комунални сметки, направо ще ни разкажат играта, аз лично не знам какво ще се случи, и като се случи, не знам как ще го плащам. Оп, ей гаварчетата. А в България, не знам, тая зима според мен ще е началото на големия ювеж, на големото блато. Само си помислете, бе, само си помислете, върнете лентата, айде, 2 години, ясно, че 2 години се занимаваха с дивоти, но върнете лентата 4-5 години назад. Какво беше, какво стана? Няма някакъв голям катаклизъм, няма нещо, някакво природно бедствие, нещо, бе, слънчево изригване, нещо, а някакво такова огромно явление, нещо да е станало, да е станала тотална катастрофа. Ей, всичките тия деци дърпат шнурчетата и си бъркат по дупетата. Ей, тия направиха голямата такова говнение. Да. Кво ви говориха между другото? Айде и последните 2 години, това ще го спомена, защото това е пък, ама пък върха на циничността. Мислете за другите. Бъдете отговорни. Не си посещавайте бабите и дядостите. Не си водете децата на училище. Метър и половина, два дистанция. Усете там памперсите на джурулека, перфорирайте се, бъдете отговорни за другите. Другите са важни. Колко се може повече човешки животи да спасим? Колко се може? Абе, мамо стара, какво се случва сега, бе? Ти наистина ли мезор за толкова много човешки животи? И това дет се случва между Русия и Украина? Това нищо не прилича. Нищо не прилича. Излезе моя памперс от белия дом и каза, край! С китайската кихавица всичко е приключило. Що? Щото Виктория Нюланд каза, а вика има там едни фасилита, фасилитита, айде да го направя на български, го членувам. Абе вика, много вика ни се опасява да насложат руснаците ръка на тях. Ми чило им и дирите в Украина, бе! Клесове мръсни, изклесъци. Чило им и дирите там, да направите тия фасилита. Биологични там, нали? Или биохимични бяха някакви. И памперс, вика, край, свършило е. Нема вече. Нали? Що не има, защото руснаците туриха ръка на това.
Това е тотална олигофрения. Има един, между другото, имаше една статия, аз ако я намеря, ще я сложа долу в описанието, или като коментар, за да видите, аджаба, какво се случва? В какво е записано, ако не бъркам, в устава на ООН за победителките, за държавите победителки от Втората световна война? Това са Щатите, Русия, Китай и, ако не бъркам, кой говори с нощи? Не знам, с някой говори с нощи, нощеска, пардон. И той допълни Англия, може и Англия да е тук, не съм сигурен, може и Англия да е. Ще имат право да преследват навсякъде по света, без да дават на никого обяснение и без да искат разрешение. Ще имат право по всякакъв начин или по начин, по който намерят за добре, да преследват навсякъде нацистите. По целия свят. И се оказа, що я готееш ли там, пичка му лелине на него. Оказва се, че той не е знал за това нещо. Бил изключително изненадан. Вие представяте ли се? Айде аз да не го знам. Той отпред да не го знае. Окей, какво зависи от мене? Да караме по една голема кибитка там. Това големо железо 30 или там 40 тона или все тая. Това е нашата отговорност. А он я там са го турили и той не знае. Бил силно изненадан. Ако това нещо е вярно, нещата, в смисъл, везните ще се наклонят много в една друга посока. Много в една друга посока. И тия, пак се връщам, те, не ме разберете погрешно, аз ви казах и за дядя Путя. Както каза той, че неговия лекар му каза, че може да си пръска в носа там един парашок, нали, не место да се перфорира, нали, така, да се предпазва от китайската кихавица. И той ми стана ясен. Дето казва един приятел, вика, бе, най-вероятно, вика, те са американците, пърдат в едно гърне. И аз това си го мисля. Може и така да е. Но си помислете, просто си помислете как тия, дето две години повтаряха като абсолютно олигофрени, да мислите за другите. Всички човешки животи са важни. Но много е важно. Как в момента тия хора мислят за вас? Или как мислят за уния хора там? Да, аз не мога да обстрелват, примерно, атомната електроцентрала. Ма да, бе, какъв е проблема? Няма никакъв проблем. Те руснаците си го правят това. Да, бе, няма проблем. Той ме там, деца вика до газа, а те си обстрелват, нали? Защото то няма да отиде към тях, то ще обърне обратно и ще дойде към Европа. Бе, вие олигофрени ли сте, нормално ли сте, тапаци ли с аз? Наистина не мога да разбера това. Той, дето го е направил това нещо, той трябва да е... Няма там, просто няма мозък. Абсолютно безмозъчно. Ами ако се обърне и дойде насам, той какво ще направи? Ще се мушне в бункера. Добре, ще се мушне в бункера. С кого? Ще живее примерно 200 години в бункера или 350 години или 1000, той да не е Матусал, бе. Е, ба негова лелка. Хайде, он е живел повече, колко беше там, към 900 години, 800 и колко беше живел. Това е ненормална работа, това е изключително ненормална работа и да, той Киро Брейка е прав. Ненормалното стана нормално. Та така, прави голям такова завой, много неща наговорих, много глупости наговорих. Мислете му, дали ще ходите да гласувате, дали ще гласувате за някой, дали му въобще изобщо значение, ако гласувате или ако не гласувате. Нали, те повечето казват, или напоследък повечето казват, че цитират, тук наистина си признавам, не знам на кого е този цитат, че те, ако изборите имаха значение, щяха да ги забърнат. Абе, може и така да е. А, извинявам се, международни автобусни линии, я ли ще какво подмина, а? Ей, он се изстреля, той не можах да мина зад него, а? Слиткуйте за нами! Та така, мислете си, други ден в неделя, какво ще правите, дали ще го правите, как ще го правите, просто си мислете. Просто си мислете. Искате ли нещо да се случи, не искате ли нещо да се случи? Имате ли някакво желание, нямате ли? Да, ако нямате, ако е мерах за нещо различно, това ще направите. Ако пък има нещо, де се вика между ушикнали там, като ние специалисти, дето отворили главата на една блондинка, е погледнали вътре то празно, само една корда между ушите. Отрязали кордата, те взели, че и паднали ушите. Ако е така, има само кордичка и ми сорим, просто сорим. Ще става още по. Факт е, че и аз ще го ям. Така,
Факт да спорим. Аз съм един от всички. Но, ако на некои ме отдушува къва главата и знае какво да направи, защото знае какво иска, има някаква визия за напред. За една, за 5, за 10 години, за 20 години. Може да мисли какво ще се случи, примерно, когато той си отида, какво ще остави на децата му, ако разбира се, има деца или какво ще остави на внуци или на правнуци, какво ще им завещае. Ако не, пийте, я ще носете си новите дрехи, иж да ви не е на уя. Ама какво ще стане? Ама е голема, да стане бензина 10 лева, бе. 350 лева стане килото, бе. Да го нема, бе. С каруци ще одиме, бе. С колелета, с рикши, с волове. Да, нема да има ток, ма нема проблеми. Нема да има такова топла вода, ма нема ядо, бе. Тука, нали, го, такова, го промотира тук немска баня. Миете си предняка, миете си задняка, долу начитава, подмишниците и това е. Останалата част от кожата, тя ще ви свикне. Оня виз дец го разправяше на времето Шкумба, дедето слязал един по времето на водната криза в София, нали, когато Янчулев беше кмет, и слиза един от провинцията на централна гара от влака и гледа, оглежда се такъв като лалугер и видела един с една голема кошуля, с една шуба, с някакъв балтон. И отива такъв дух куфар и до него рекал, извинете, вика, от София ли сте? Оня му отговорил, не, вика, аз така си мириша. Аз съм го разправил този вид, па и да не съм го разправил, голема работа, не че като съм го разправил, па нещо, кой знае какво. Тук ще стане същото по немско. Ще има да миришат на мускус, значи комари няма да ги кацат, мухи няма, ще бегат далеко. Като видите, че има някой върви така и около него има като биополе, нали? Все едно, че има статично електричество и никаква гад не го каца, а бегат от него, значи си помислете колко се е капал той, кога за последно се е капал. А па на газа му сигурно в аналки успе. А па е... Това е чудо, нали? Чудо. Та така, мислете си утре, ден за размисъл, днеска му си апнете и си пинете. Мислете си. Ако не ви се прави нищо, да сте живи и здрави. Дет се вика, ако нещо зависеше от изборите, повтарям се, нали? Да ги беха забранили. Та така, да сте живи и здрави, всичко добро ви желая, приятен и прекрасен ден от мене. Да, от мене толкова.